е много калорично и гостува не за първи път при нас. Групата на старците от село Васил Невски, община Гърко, при Народно читалище Никола Вапцаров 1906. Левчанските старци, така са известни куклените от село Васил Невски. С уникални стоки, уникални костюми, които са запазили своята автентичност и до днес. Глътките им запяват песен, която омайва душите и гали слуха.